той имаше всичко. Пари, луксозни коли, спиращо дъха имение и империя, изградена с пота на цял живот. Но когато най-много се нуждаеше от сина си, това, което получи, беше презрение. Какво правите, когато цената на успеха е загубата на това, което наистина има значение? Останете до края и открийте как неблагодарността може да унищожи дори най-великия милионер. Преди да започнем, абонирайте се за канала и оставете своя лайк, защото няма да искате да пропуснете това, което предстои. А сега да преминем към историята. Роберто винаги е вярвал, че богатството ще бъде отговорът на всички мъки, с които той и синът му Карлос може да се сблъскат. Тъй като съпругата му почина, когато Карлос беше едва 5-годишно момче, Роберто пое върху себе си отговорността да осигури светло бъдеще за момчето. С почти обсебваща отдаденост, той работеше ден и нощ, трупайки всяко пени, за да го инвестира в бизнес, който можеше да направи живота му и този на сина му по-комфортен. За малко повече от 2 десетилетия Роберто трансформира малък сервиз за мобилни телефони в мултинационална технологична верига. Възходът беше стремглав, а с него дойдоха награди, признание и, разбира се, много пари. Имението, в което живееха, разположено на хълм с привилегирована гледка към града, беше заобиколено от безупречно поддържани градини. Дълга алея от палми водеше посетителите до главния вход, където махагоновите двойни врати носеха персонализиран герб, представляващ инициала на фамилното име. Всичко там беше синоним на разкош, но и на непрестанно търсене на статус и утвърждаване. Стаята на Карлос от ранна възраст беше заредена с всичко, за което един млад мъж може да мечтае. Най-съвременни компютри, вносни видеоигри, огромни телевизори, спортни награди и трофеи, които Роберто имаше за цел да спонсорира, наред с много други екстравагантности. Като тийнейджър Карлос пътува в чужбина с частни самолети и отсяда в луксозни хотели, за да се докосне до различни култури. Роберто беше сигурен, че като инвестира в това почти княжеско образование, той гарантира не само благополучието на сина си, но и любовта и благодарността на сина си. По време на младостта на Карлос светските събития в имението стават все по-чести. Бизнесмени, политици и знаменитости от естрадата постоянно присъстваха на изключителните вечери, които Роберто организираше. Той имаше за цел да представи сина си като очевиден наследник на това имение, надявайки се, че Карлос ще научи, чрез взаимодействието си с успешни бизнесмени и жени, нюансите и триковете на корпоративния свят. Във всяка от тези срещи Роберто с гордост коментира как е започнал от нулата и е стигнал до тук, подчертавайки важността на упоритата работа, смелостта и постоянството. Карлос от своя страна усвои тези ценности по уникален начин. Израснал сред толкова много лукс, той започва да вижда богатството не като резултат от обилна пот и безброй безсънни нощи, а като нещо практически естествено. От ранна възраст той свикна да има всичко под ръка, без да разбира задкулисието на успеха на баща му. Наблюдавах повече ексхибиционизма на купоните, отколкото ежедневните усилия. В съзнанието му животът беше постоянно изкачване към по-високи позиции, винаги заобиколен от слуги, съветници и хора, готови да го ласкаят. Когато навършва 18 години, Карлос е изпратен в най-добрия университет в страната, за да учи бизнес администрация. Намерението на Роберто беше да усъвършенства потенциала на сина си, като го накара да научи по академичен начин това, което вече го е научила бизнес практиката. За Карлос обаче университетът се превръща в място, където може да затвърди образа на син на милионер, който толкова харесва. Скоро той намира влиятелни приятели, образувайки кръг от колеги, интересуващи се от купони, вносни коли и екстравагантни пътувания, които организира през уикендите. През този период Роберто почти не виждаше сина си.
Между изискванията за управление на огромната корпорация, която бе създал, и последователните пътувания на Карлос до райски места, семейните събирания бяха ограничени до кратки официални телефонни разговори. На бащата обаче не му пукаше толкова. Според него Карлос живее живот и се учи да бъде щастлив. Ако това щастие включваше луксозни коли и ваканционни къщи, това беше добре. Роберто смяташе, че парите са паспортът на сина му към щастието и се хвалеше, че може да му осигури всички възможни предимства. Няколко години по-късно Карлос се завръща от колежа, но действията му нямат много общо с отговорността, която Роберто очаква от него. Всъщност, младият мъж изглеждаше по-заинтересован от създаването на един вид клуб на инфлуенсърите, смесващ известни хора, спортисти и певци, в опит да създаде своя собствена империя за маркетинг и имидж в социалните медии. Роберто, виждайки ентусиазма на сина си, решава да вложи значителна сума капитал в тази идея. В крайна сметка, нищо не беше по-важно от насърчаването на мечтата на Карлос. С течение на времето косата на Роберто побеля и силата му започна да показва признаци на упадък. Животът изискваше жертви от него, безброй безсънни нощи, напрегнати договори с инвеститори, промени в пазарната стратегия, глобални финансови кризи, които почти доведоха бизнеса му до фалит. Но той преодолява всичко, винаги мотивиран от желанието да остави безценно наследство на Карлос. Империята, която беше изградил, беше не само отражение на способностите му като предприемач, но и краягълният камък на бъдещето на сина му. Карлос, сега в началото на 30-те, управлява различни клонове на собствената си компания, но винаги под сянката и финансовата подкрепа на баща си. Той живееше заобиколен от съветници, адвокати и консултанти, всички с око на престижа и парите, които се въртяха около него. Общественият образ на Карлос беше този на млад бизнесмен с визия, някой, който твърди, че е иновативен и харизматичен в социалните медии, въпреки че на практика ключовите решения все още се взимат от Роберто, по-скоро мълчаливо. Тъй като здравето му беше компрометирано от интензивния ритъм на работа, Роберто започна да има проблеми с високо кръвно налягане и трябваше да ходи на чести прегледи. Лекарят го посъветва да делегира повече задачи, да си почине и може би да помисли за частично пенсиониране. Но Роберто не се чувстваше в безопасност, оставяйки всичко в ръцете на Карлос. Не защото се съмняваше в интелигентността на сина си, а защото забелязваше небрежността му към елементарни ежедневни неща, като спазване на графици, спазване на срокове и справяне с задълженията без постоянна подкрепа от батальон служители. Въпреки това, той реши да направи тест. Карлос получи контрол над един от ключовите сектори на корпорацията, наблюдавайки го само от разстояние. През първите няколко месеца всичко вървеше сравнително добре, тъй като Карлос имаше подкрепата на ветерани. Въпреки това, след като видя положителни резултати, младежът стана още по-уверен или по-скоро арогантен. Той започна да съкращава опитни служители, смятайки, че няма нужда от тях. Вземането на решения започва да се влияе от мненията на приятели и хора, които не знаят много за това как наистина работи компанията. Само за няколко месеца секторът беше изправен пред криза в отношенията си с клиенти и доставчици. Доверието е разклатено. Роберто, усещайки повишаване на температурата, трябваше да се намеси. Той проведе извънредни срещи, възстанови контактите, извини се на бизнес партньори и предоговори нарушените договори. Той спря кървенето и успя да стабилизира сектора. За Карлос обаче тази намеса беше акт на недоверие, нещо, което нарани гордостта му. Той никога не благодари на баща си, че е поправил всичко. Напротив, започна да се оплаква от липсата на свобода, от това, че не го вземат на сериозно, че го третират като неопитен. Вместо да разсъждава върху грешките си, той потърси външни виновници, включително самия Роберто, когото обвини, че иска всичко под контрол.
Изправени пред този сценарий, отношенията между баща и син започнаха да се влошават. Когато разговаряха, беше само за да обсъдят бизнес или да поискат повече пари за някакъв визионерски проект на Карлос. Нямаше повече семейни вечери, нямаше повече разговори за личния живот. Роберто, уморен да се опитва да угоди на сина си на всяка цена, започна да изпитва дълбока меланхолия. Сякаш цялото състояние, което беше натрупал, изведнъж беше загубило смисъла си. Той не просто искаше да разшири още повече имението си. Исках да се наслаждавам на истински моменти с сина си, да говоря за майката на Карлос, да си спомням прости истории от миналото. Но това изглеждаше недостижимо, тъй като Карлос живееше в бясно темпо на купони, пътувания и псевдопрофесионални ангажименти. С течение на времето здравето на Роберто се влошава още повече. Той получи инфаркт и се наложи да бъде хоспитализиран за няколко дни. По време на хоспитализацията му бяха направени редица изследвания, като лекарят подчерта, че трябва драстично да намали стреса си. В противен случай рискуваше да получи масивен инфаркт. Препоръката беше ясна. Отделете малко време далеч от компанията. Имайте по-лека рутина, погрижете се за диетата си и преди всичко за емоционалното си благополучие. Роберто, въпреки че беше уплашен, се чувстваше по-спокоен при делегирането на задачи сега, когато империята беше минимално структурирана и теоретично Карлос можеше да поеме голяма част от функциите. В болничната си стая Роберто се опита няколко пъти да се обади на сина си. Исках не само да говоря за значението на удвояването на грижите за компанията, но и да чуя някои думи на обич и загриженост. Карлос обаче рядко отговаряше. Винаги бях на среща, пътувах или нямаше сигнал за мобилен телефон. В редките случаи, когато отговаряше, го правеше със съобщение, казвайки, че е зает, че ще уреди всичко по-късно и баща му да не се тревожи. Това дистанциране нарани Роберто много повече от физическото заболяване. Той започна да осъзнава, че може би никога не е имал истинската обич на Карлос, а по-скоро илюзия, изградена чрез пари и привилегии. Вечерта преди Роберто да бъде изписан от болницата, той получи посещение от Мариана, стара семейна приятелка и бизнес дама, която беше партньор в някои проекти. Тя беше от хората, които винаги се възхищаваха на Роберто не само заради успеха му, но и заради етичната му позиция и щедрост. При това посещение, освен че донесе цветя, Мариана разговаря дълго с Роберто, който разказа за самотата, която чувства. Той каза, че дълбоко в себе си единственото нещо, което наистина иска, е да може да разчита на сина си на стари години, Карлос да може да се грижи за него, когато му дойде времето, или поне да предложи някаква емоционална подкрепа. Мариана, въпреки че се опита да го успокои, знаеше дълбоко в себе си, че Карлос не е такъв. Просто трябваше да видиш начина, по който се държеше публично. Все пак той обеща да помогне на Роберто с каквото може, като предложи да се обади на сина си за сериозен разговор веднага, щом излезе от болницата. Дни по-късно Роберто беше изписан и върнат в имението. Дълбоко в сърцето си той се надяваше да бъде посрещнат с обич от сина си, може би с прегръдка или жест на загриженост. Когато обаче влязъл в къщата, заварил само служители, охрана и хора, които се грижат за къщата, Карлос го нямаше. Личният секретар на Карлос обясни, че той трябваше да пътува до Лос-Анджелис набързо, тъй като уж имаше възможност да сключи договор за милиони долари с филмова звезда. Роберто, уморен и все още разтърсен, едва успя да покаже възмущение. Той се качи в стаята си с отчаяно изражение и отиде да си почине, размишлявайки мълчаливо върху посоката, в която бе поел животът му. Мина цяла седмица. Карлос не се върна, не се обади, не изпрати никакво изразително съобщение до баща си. Единствената новина, която пристигна, бяха снимки на него и антуража му в луксозни хотели, уединени плажове и ексклузивни партита.
Роберто започна да изпитва дълбоко обезсърчение, което граничеше с депресия. Мислеше си как е посветил целия си живот на създаването на колосално богатство с напразната надежда, че това ще сближи сина му с него. Сега, на стари години, той преживя точно обратното. Карлос изглеждаше все по-отдалечен, сякаш Роберто не беше нищо повече от формалност в схемата на семейната организация. Именно в този контекст нова здравна криза връхлетя Роберто. Една сутрин той почувства силна болка в гърдите и затруднено дишане. Той разбра, че нещо не е наред и бързо натисна аварийния бутон, монтиран до леглото. Парамедиците пристигнали след 10 минути и го откарали по спешност в частна болница. Преди да влезе в линейката, Роберто се сети да ги помоли да се свържат с Карлос. Искаше да говори с сина си, да му каже какво се случва. Медицинският екип побърза да стабилизира състоянието му. Изследванията показаха, че е получил инфаркт и трябват спешни процедури. Роберто претърпя ангиопластика. Няколко часа беше под наблюдение в интензивното отделение и благодарение на бърза намеса оцеля. Въпреки това лекарите бяха категорични. Необходимо е по-голямо внимание в следоперативния период, в допълнение към почивката и рехабилитацията. Но отново телефонът на Карлос беше или изключен, или отиваше към гласова поща. Роберто настояваше да се опита да се свърже с него, но винаги получаваше отговор, че синът му е на важни срещи, без време за прекъсване. Въпреки че беше изтощен, Роберто реши да изпрати ясно съобщение чрез своя адвокат и личен приятел, Дер Пауло. Той помоли Пауло да открие Карлос и да му каже, че баща му е в болница и спешно трябва да го види. Но минаваха дни, а Карлос не се появяваше. И в нито един момент Роберто дори не получи обратно телефонно обаждане. Сърцето на стария бизнесмен все повече се свиваше от мъка. Имаше чувството, че цялото му съществуване е сведено до цифри и знаци за долари и че любовта, която се надяваше да получи от сина си, беше илюзорна като мираж в пустинята. Един ден се случи неочакваното. Карлос пристигна в болницата. Почти 10 дни след инцидента, придружен от двама странни хора, които Роберто никога преди не беше виждал. Те изглежда бяха американски партньори, заинтересовани от партньорства. Облечен в добре скроен костюм, Карлос влезе в стаята и направи недружелюбен жест, сякаш спазваше протокола. Роберто, емоционален и все още слаб, се опита да седне в леглото, за да говори с сина си. Въпреки това Карлос не прояви никаква загриженост. Погледът му беше далечен, сякаш беше там само за да изпълни формалност или да покаже на чужденците жест на предполагаема семейна отговорност. Роберто искаше да говори за собственото си здраве, за това как едва не беше умрял. Но преди дори да успее да уточни, Карлос го прекъсна, като каза, че не може да губи твърде много време, тъй като има уговорена среща. Тогава Роберто настоя: „Сине мой, трябва да поговорим. Знаете, че бях на ръба, почти не оцелях. Липсваш ми, не парите. Важно е да разберете това." Карлос въздъхна нетърпеливо. „Татко, съжалявам, че имаш здравословни проблеми, но честно казано, животът ми не може да спре. Трябва да продължа да работя, трябва да продължа да правя това, на което ме научи. Да търся успех, резултати, не мога просто да стоя тук и да гледам назад." Тези думи, изречени с леден тон, удариха Роберто като кинжали. Въпреки това той се опита да се обърне към емоционалната страна, напомняйки на сина си, че винаги е бил до него, плащал е за обучението му, предлагал е подкрепа във всичките му начинания, грижил се е за всяка нужда. Въпреки това Карлос, сякаш беше имунизиран срещу всичко това, се ограничи да каже, че тези неща са задължения на баща, който има ресурси, и че Роберто не прави нищо повече от това, което се очаква от него. Въздухът в стаята сякаш стана тежък. Двамата мъже, които придружаваха Карлос, направиха малки крачки назад, смутени, преструвайки се, че не обръщат внимание.
Роберто усети как гърдите му се свиват от болка, осъзнавайки, че в очите на сина си той не е нищо повече от доставчик, някой, чието задължение е да плаща сметките и да отваря врати, следователно не е имало истинска връзка на обич или благодарност. Една сестра влезе, за да нагласи Айве на Роберто и усети напрегнатата атмосфера, но запази професионално мълчание. След няколко минути Карлос погледна часовника си и каза, че трябва да тръгва. Роберто почти умолително попита дали може поне да поговори с него насаме, без да присъстват партньорите. Карлос погледна мъжете, които веднага се оттеглиха, и след това се приближи до баща си с израз на леко нетърпение. «Говори сега, какво искаш?» Роберто с треперещ глас отговори: «Искам да запомните кои сме. Искам да разбереш, че нищо не е по-важно от семейството. Пари, слава, всичко това е мимолетно. Но ако загубим човечеството, нищо не остава. Имам нужда да останеш до мен, сине мой, само за няколко дни. Нека се грижим за компанията заедно, но преди всичко искам да се грижим един за друг». Карлос въздъхна, избягвайки да погледне баща си в очите. «Татко, слушай, нямам време за тези емоционални драми. Имахте невероятен живот, постигнахте всичко, което искахте, и сега не можете да ме спрете да постигна още повече. Графикът ми е пълен и, честно казано, не мисля, че седенето тук и чатене ще помогне на някого». Роберто усети как се надигат сълзи, но се опита да запази самообладание. «Можеш ли поне да останеш с мен утре? Или в други ден, само докато ме изпишат?» Карлос поклати глава нетърпеливо. «Ще си помисля. Трябва да тръгвам сега, пази се, татко». И той си тръгна, оставяйки Роберто съсипан. Старият бизнесмен стоеше там, неподвижен, вперил поглед в затварящата се врата. Беше сигурен, че между него и сина му се е отворила пропаст, която може би никога няма да бъде преодоляна. Следващите няколко часа настъпи мъртвешка тишина в стаята, прекъсвана само от бипкането на машините и инструкциите на сестрите. Времето минаваше, а Карлос не се върна нито на следващия ден, нито на следващия. Роберто беше изписан и се върна в имението. Създадена е схема за домашни грижи, като лекари и физиотерапевти идват в къщата, за да му помогнат да се възстанови. Той чакаше всеки ден да види пристигането на сина си. Въпреки това Карлос все повече се занимаваше с пътувания и проекти, като се появяваше само когато имаше някакъв бизнес интерес за обсъждане. С течение на месеците Роберто осъзна, че Карлос дори не спи в имението, предпочитайки мезонета си в най-благородната част на града, където се провеждат партита и светски събития. С течение на времето самотата на Роберто стана мъчителна. Спомни си как започна всичко: малък бизнес, много отдаденост, безсънни нощи и увереността, че го прави за бъдещето на сина си. Сега империята устоя, но връзката между баща и син изглеждаше прекъсната. Оставаше само мрачна формалност, сякаш всеки беше нает от другия. Това разяжда Роберто отвътре, карайки го да преосмисли всяко решение, което е взел в живота си. В крайна сметка, какво струваха всички тези пари, ако не можеше да спечели обичта на собствения си син? Докато настъпи критичният момент, един ден Роберто имаше нужда от помощ, за да стане от леглото. Усети остра болка в долната част на гърба и падна на пода в стаята си, без да може да помръдне. Той извикал за помощ и служителите се притекли да му помогнат. Веднага, след като го стабилизираха във временна инвалидна количка, Роберто изпрати да повикат Карлос, тъй като беше уикенд и теоретично синът му щеше да е в града. Отговорът, който получи, беше обичайният. Карлос не можеше да отговори, защото беше на много важна конференция и нямаше дата да се върне от дома. Тогава Роберто реши да вземе решение, което ще промени всичко. В пристъп на отчаяние той лично се обадил на мобилния телефон на Карлос и изненадващо той вдигнал, но с обичайната си студенина. Роберто, едва дишайки правилно, каза: «Сине мой, аз съм в критична ситуация. Имам нужда от теб сега. Не става въпрос за бизнес, а за мен.
Почти съм обездвижен и имам нужда от вашата помощ. Карлос въздъхна от другия край на линията и отговори. Тате, имаш медицински сестри, имаш лекари, имаш физиотерапевти, имаш всичко, което може да се купи с пари. Защо искаш да отида там? Аз съм на среща, която може да доведе до договори за милиони долари, разбираш ли? Не мога просто да зарежа всичко за всеки спешен случай, който имате. Изражението на Роберто стана невярващо. Гласът му не успя и той отново се опита да апелира. Не искам парите ти, Карлос. Просто искам вашето време, вашата грижа. Срещата няма да умре, ако закъснееш с няколко часа, но аз... Уморен съм, сине мой. Наистина чувствам, че вече нямам сили да се боря сам. Карлос, твърд и без да се поддава, отговори: Татко, съжалявам, но всеки има своите проблеми. Ако не сте добре, наемете повече хора, изградете по-голям здравен екип. Не мога да задържа живота и бизнеса си. Аз също имам много да се боря. Тогава Роберто усети как гърдите му се стягат. Сълза се стичаше по лицето й, но гласът й беше сух. Значи това е, което получавам след всичко, което направих за теб. Това е моята награда за любовта и отдадеността на живота ми. Карлос, нетърпелив, прекрати разговора. Татко, не драматизирай. Ти искаше да ме направиш успял мъж и успя. Сега ме остави да работя. И той затвори. Това беше последният удар в сърцето на Роберто. Усещаше дълбока празнота, болка не само физическа, но и емоционална, сякаш всичките години на отдаденост бяха захвърлени. В края на този ден, в стаята си, заобиколен от медицински сестри, той започнал да плаче конвулсивно, спомняйки си всяка жертва, която е направил, всяка трудност, която е преодолял. Чудеше се къде е сгрешил, как е могъл да отгледа син, който да не обръща внимание на чувствата. На следващата сутрин Роберто се събуди решен да промени хода на живота и наследството си. Той помоли адвоката Дер Пауло да дойде в имението. При пристигането Пауло намери Роберто с горчиво, но и решително изражение. Бизнесменът поиска да бъде изготвено ново завещание, което да промени съществено разпределението на активите. Съгласно инструкциите на баща му, значителна част от състоянието му ще отиде за благотворителни организации, социални проекти и няколко души, които искрено са му показвали обич и внимание през годините. Карлос все още щеше да бъде считан за наследник на империя с такъв размер, но в много по-малка част, отколкото човек би си представил. Освен това, Роберто включва конкретни клаузи, които обуславят достъпа на Карлос до определени ресурси, до минимално ниво на контакт с баща му, като редовни посещения и медицинско наблюдение. Беше отчаян опит да се опита да спаси сина си, за да бъде с него или поне да се увери, че няма да бъде напълно изоставен. Пауло изглеждаше притеснен, тъй като знаеше, че това решение може допълнително да нагнети напрежението, но Роберто беше убеден. Той не искаше да отмъщава, но също така не можеше да продължи да поддържа студенината и презрението на сина си към богатството, което беше изградил. Имах нужда по някакъв начин да покажа на Карлос, че в живота има нещо повече от просто нули в банковата сметка. Няколко седмици по-късно здравето на Роберто се влошава. Изследванията му показали сериозни проблеми с сърцето и бъбреците. Медицинският екип го посъветва да остане в абсолютна почивка, но въпреки това той настоя да насрочи среща с Карлос, като искаше лично да предаде копие от завещанието и да обясни мотивите си. Той използва като аргумент, за да привлече сина си, факта, че има много важни финансови въпроси за решаване. Карлос, заинтересуван от това каква би могла да бъде нова бизнес възможност, най-накрая отиде в имението. Той пристигна късно след обед, внасяйки същото излъчване на превъзходство, заобиколен от двама помощници, които приличаха повече на частни охранители. Когато влезе в кабинета на баща си, той се изправи лице в лице с Роберто, седнал на кресло, блед, отслабнал, но поддържащ достойна поза.
По масата имаше разпръснати документи. Синът се усмихна на сила и попита: „Татко, най-накрая реши да ми се обадиш, за да обсъдим сериозни неща, нали?“ „Какво ново?“ Роберто даде знак на сина си да седне. Той даде знак на асистентите да изчакат отвън и Карлос малко неохотно се съгласи. Щом останаха сами, Роберто взе завещанието и го подаде на Карлос. „Погледни, сине мой, това са моите планове за приемственост. Трябва да знаете, че не съм в добро здраве и не искам да оставям нищо висящо.“ Карлос започна да прелиства вестниците, преглеждайки провизиите. Скоро изражението му се промени с смесица от гняв и изненада. „Татко, какво означава това? По-голямата част от богатството отива ли за благотворителност? И има ли все още условия какво мога да получа?“ Роберто с треперещ, но твърд глас: „Да, направих много за теб, Карлос, и за съжаление не виждам реципрочност. Омръзна ми да бъда само банка за теб. Затова реших, че моето богатство ще има по-голяма цел. Не искам да си мой безусловен наследник, ако нямаш нищо против да си до мен.“ Реакцията на Карлос беше незабавна. Той удари ръце по масата и се изправи. „Ти луд ли си? Аз съм твой син. Това е мое право. Заслужавам това богатство, защото за това си работил, нали?“ Роберто поклати глава. „Беше за теб, да, но за теб, за когото вярвах, че ще го е грижа за мен, който ще разбере стойността на това, което изградихме заедно. Не за някой, който ме изоставя, когато имам най-голяма нужда от него. Ако искате да получите всичко, което съм планирал, ще трябва да спазвате минимално съжителство. Ще трябва да покажете, че ви е грижа за мен като семейство, а не само като доставчик.“ Карлос се засмя, саркастичен смях. „Това няма смисъл. Винаги си ми казвал, че трябва да се стремя към успех, че парите са ключът към комфортния живот. Идваш ли с това емоционално изнудване? Що за глупост е това?“ Роберто се изправи с мъка, държейки бастона си. „Това не е изнудване. Това е последен опит да те спася, да те върна при мен. Ако не го искаш, ако мислиш, че са глупости, нищо не мога да направя. Но няма да ти позволя да продължиш да ме третираш като мъртва тежест.“ Гневът на Карлос избухна. „Знаеш ли какво, татко? Превръщате се в досадник. Всички тези драми, тези хоспитализации, тези молби за внимание. Нямам време за това. Имам бизнес за закриване, хора за среща. Не мога да бъда залепен с теб, живеейки с спомени за минало, което дори няма смисъл. Аз съм бизнесмен, милионер и няма да се подчиня на сантиментална игра.“ Роберто погледна сина си, усещайки как гърдите му се стягат. „Значи така мислиш, че съм досадник?“ Карлос извика: „Точно така. Имам целия си живот пред себе си. И честно казано, ако ми нямате доверие и не искате да ми дадете това, което ми принадлежи по право, така да бъде. Пази нелепата си воля. Ще изградя собственото си състояние, далеч от теб.“ Роберто, унил, почувства, че всичко се разпада. Нямаше вече никаква маска на сърдечност по лицето на сина, който сега открито показваше своето презрение и неблагодарност. В последен лъч надежда той се опита да апелира. „Сине, не прави това. Има още време за нас. Можем да оправим отношенията си, ако искаш.“ Карлос взе завещанието, смачка няколко страници и ги хвърли на пода. „Не искам никакви ремонти. Изгуби ми времето. Довиждане.“ И той си тръгна, оставяйки Роберто сам в кабинета, обзет от болка, която вече не беше само в сърцето, но и в душата му. От този момент нататък нямаше съмнение, че Карлос наистина го виждаше като пречка, някой, който стоеше на пътя на личното му издигане. Роберто почувства, че ще трябва да събере сили, за да посрещне най-трудния момент в живота си – осъзнаването, че единственият му син го лишава от всякаква обич. Минаха месеци и здравето на Роберто остана крехко, но стабилно. Той решава да се оттегли напълно от бизнеса, като делегира задължения на борд на директорите, на който има доверие.
В замяна той се посвещава на малки филантропични каузи, посещавайки социални проекти, които сега започват да получават средства от частния му фонд. По време на тези посещения той откри нещо, което никога не е изпитвал истински – човешка топлина, хора, които го прегърнаха с отворено сърце, които му благодариха не само за финансовата помощ, но и за присъствието му и за времето, прекарано в слушане на житейски истории и споделяне на опит. Роберто изпита нов начин да се почувства полезен и обичан там, много по-различен от корисните ласкателства, които получаваше на своите гала събития. Животът обаче винаги си запазва екстремни моменти, за да докажем истините си. Една вечер Роберто се почувствал много зле и отново бил откаран в болницата. Лекарите откриха напреднала сърдечна недостатъчност. Щеше да има нужда от трансплантация или шансовете му за оцеляване щяха да бъдат малки. Светът сякаш се разпадна напълно. Роберто, уморен, попита дали има време да опита процедурата. Лекарите обясниха, че без пристигането на съвместим донор е невъзможно да се направи прогноза. Можеше да продължи седмици, месеци или дори години, но нямаше гаранции. Потопен в смесица от тъга и примирение, Роберто помолил адвоката Дер Пауло да осигури всички документи за края на живота му. Пишеше прощални писма, организираше предварителни дарения и дори без да присъства синът му, искаше да остави всичко наред. Болницата се превърна в негов дом и той рядко напускаше леглото си. Телефонът почти не звънеше, с изключение на обаждания от Мариана, Пауло и някои директори на компанията, които изглеждаха искрено загрижени. Карлос не показа лицето си нито веднъж. Докато една дъждовна сутрин Роберто не се влоши драстично. Сестрите и лекарите се мобилизираха, за да го стабилизират, но сякаш нищо не даде ефект. С вече замъглена съвест, усещайки как силите му изчезват, Роберто помоли Мариана, която беше там, да се опита да се обади на Карлос. Мариана се обади, но то многократно отиде на гласовата пощ. Опитах да пратя съобщения и нищо. Същата стара история. В последните си часове на съзнание Роберто почувства, че дишането му е повърхностно, а очите му замъглени. Той държеше ръката на Мариана и се опитваше да каже нещо, но не можеше да изрече думите. Дълбоко в себе си той си помисли за сина си, представи си детето, каквото някога е бил Карлос, спомняйки си как го беше учил да кара колело, как се смееха заедно, когато ядяха пица. Спомни си всички усилия, които бе положила, за да осигури щастието му, и се чудеше къде е сбъркал. Без да отговори, той остави сълзите да се стичат по лицето му. Тогава усети, че времето му изтича. Мариана стоеше до него и го молеше да се успокои, да диша, но Роберто вече усети, че тялото му се вцепени. Сърдечният монитор започна да излъчва предупредителни сигнали. Честотата рязко спадна и екип от медицински сестри нахло в стаята. Всичко стана объркващо, пълно с гласове и шумове от медицинско оборудване. Посред тази вихрушка Роберто пусна ръката си от тази на Мариана и сякаш потъна в дълбок сън, без болка или страдание, само усещане за празнота. Лекарите се опитаха да го съживят, но сърцето на стария бизнесмен отказа. В момента, в който Роберто си тръгна, Карлос беше на друг континент и вдигаше тост с приятели на парти, чиято тема беше самото богатство. Той разбира за смъртта на баща си едва на следващия ден, когато неговият помощник, пребледнял и смутен, му съобщава тъжната новина. Реакцията на Карлос първоначално беше на учудване. Може би никога не е предполагал, че баща му наистина ще почине толкова внезапно. Той обаче бързо се възстанови и започна да разпитва подробности. Кога ще бъде погребението, кой ще се грижи за активите, какво ще се случи с компанията и най-важното, дали окончателното завещание ще му даде достъп до империята. Събуждането на Роберто беше дискретно, както той посочи. Малко хора присъстваха, близки служители, директори на компании, Мариана, Дер Пауло, някои деца от една от институциите, подкрепяни от Роберто.
Те донесоха цветя, набрани от собствената градина на приюта, прост жест, който демонстрира повече благодарност и обич, отколкото Карлос някога е изразявал. Тази проста и интимна обстановка контрастираше с величието на бизнес империята и богатството на Роберто. Карлос пристигна късно, облечен в дизайнерски костюм. Изглеждаше неудобно, сякаш не знаеше как да постъпи в ситуация на истинска скръб. Той получи сурови погледи от онези, които знаеха историята на Роберто и бяха наясно с отчуждението на сина му. Вместо да се приближи до ковчега, той остана на известно разстояние, използвайки мобилния си телефон, разменяйки съобщения. Може би нямаше търпение бързо да оправи бюрокрацията. Изражението му не изразяваше истинска болка, а само леко неудобство от това, че е на място, където вече не се чувства поласкан. Когато събуждането най-накрая приключи и Роберто беше погребан, Карлос се обърна към Дер Пауло, за да попита и така относно завещанието. Кога ще се справим с това? Пауло, сдържайки гнева, който изпитва, отговори, че първо трябва да уважи траура, да спази някои правни процедури и едва след това ще насрочат официална среща, за да прочетат заедно окончателния документ, който Роберто е оставил. Карлос кимна, но нетърпението му личеше. Сякаш притежанията сега са основен приоритет в живота ви. Дни по-късно четенето на завещанието се състоява в същия кабинет на Роберто в имението. Освен Карлос и Дер Пауло, присъстваше и Мариана, която беше определена като своеобразен изпълнител на част от благотворителните дарения. След като чу, че голяма част от средствата ще отидат за благотворителност и че достъпът му до всяка сума зависи от клаузи за съжителство, Карлос реагира с ярост. Той твърди, че това е абсурдно, че бащата няма право да го прави и че ще се обърне към съда, за да го оспори. Пауло обаче обясни, че документът е правно издържан и има малко вратички, за да бъде анулиран. В този момент Карлос осъзна, че грандиозният му житейски проект, толкова съсредоточен върху парите и показността, е изложен на риск. Гигантската империя, на която се чувстваше толкова много наследник, вече не беше под негов контрол. Той посочи с пръст Мариана. Ти си нагласил всичко това, нали? Той убеди баща ми да вземе моето състояние от мен. Вие и тези подлизурски режисьори ще се разбирате добре, докато аз съм оставен на шега и сух. Мариана си пое дълбоко дъх, запазвайки спокойствие. Карлос, баща ти взе това решение, защото искаше син, а не егоистичен партньор. Той трябваше да постави граници, за да види дали ще проявите някакви истински чувства. За съжаление, не го направи. Карлос, воден от гняв, напусна офиса набързо, като каза, че ще наеме международно известни адвокати, за да обърнат ситуацията. Но с течение на времето той осъзна, че съдебната битка ще бъде дълга и без гаранции за победа. Освен това, репутацията на неблагодарник, която започваше да се разпространява в света на бизнеса, щеше да бъде огромна вреда за публичния му имидж. Някои бизнес партньори станаха подозрителни към него, поставяйки под въпрос неговите ценности и чувство за лоялност. Малко по малко Карлос се оказа изолиран. Той вече не обичаше толкова партитата, тъй като много от тези приятели го търсеха само в търсене на услуги. Неговият кръг от подлизници се разпадна, когато разбраха, че той вече не разполага с неограничените ресурси, които смяташе, че има. Компанията за маркетинг и влияние, без постоянната субсидия на Роберто, изпадна в финансови затруднения. Кредиторите започнаха да го притискат и Карлос осъзна, че ще трябва да се справи с всичко сам, без спасителната ръка на баща си. В една самотна нощ в мезонета си, без партита или тълпи, Карлос най-накрая разбира, че е изгубил това, което никога няма да си върне – любовта на баща си. И разбра, че богатството, колкото и да е голямо, няма да върне този, който го е отгледал с толкова труд. Той взе мобилния си телефон и започна да разглежда стари снимки.
Виждаше негови изображения като дете, заедно с Роберто, двамата се усмихваха в задния двор на скромна къща, много преди да станат милионери. Този израз на чисто щастие го накара да почувства болка в гърдите си, горчиво съжаление. Спомняше си разговорите, които имаше с баща си, поученията за упорит труд, семейната закуска, която толкова много обичаше, когато беше малък. Колко любящ беше баща му, когато се разболя за първи път и трябваше да остане в леглото с дни. Твърде късно разбра, че е прекарал живота си в изискване на все повече и повече, без да спира да бъде благодарен или да връща. Преодолян от мъка, която не можеше да разсее, Карлос облече каквито и да било дрехи и закара до частното гробище, където беше погребан Роберто. Мястото беше празно и лек, студен ветрец шумолеше по листата на дърветата. Със всяка стъпка Карлос усещаше тежестта на изборите, които беше направил. Когато се приближи до гроба, той видя, че някой е оставил букет свежи цветя, може би Мариана или някой бивш служител, който наистина обича Роберто. Там, пред простата надгробна плоча, носеща името на баща му, Карлос най-накрая се поддаде на разкаяние. Той падна на колене, подпря ръце на влажната земя и усети как сълзите се стичат по лицето му, хлипайки като дете, което се е изгубило. Беше тиха и опустошителна сцена. В този момент в съзнанието му изплува вихрушка от спомени и всичко, което успя да каже между хлиповете, беше: «Прости ми, татко, бях сляп, прости ми», но нямаше връщане назад. Тази молба за прошка отеква в празнотата без надежда да получи отговор. Никакви пари или власт нямаше да могат да променят факта, че Роберто вече не беше там, за да го посрещне. Карлос напусна това гробище още по-самотен, най-накрая разбирайки, че неблагодарността може да струва много и че най-голямото богатство в живота не е в хазната, а в сърцата, които се учим да обичаме и уважаваме. След онази нощ, когато Карлос коленичи пред гроба на Роберто, нещо в него започна да се променя. Огромната тъга, съчетана с вина, започна да го измъчва всеки ден. Празнотата, оставена от загубата на баща му, изглеждаше невъзможна за запълване. Той вече не можеше да се концентрира върху бизнеса, тъй като спомените за студеното и небрежно поведение му се върнаха като на филм. Тази последна сцена, в която той се сбогува с баща си по егоистичен и нелюбящ начин, беше непоносима за повторение, но тя се повтаряше настойчиво. В следващите дни Карлос се сблъсква с редица правни усложнения по отношение на завещанието. Въпреки заплахата да заведе дело, за да оспори разпоредбите на Роберто, неговите адвокати не откриха последователни вратички, които да обезсилят документа. Всяка линия беше добре подкрепена законно, в резултат на предпазливостта на Дер Пауло. Единствената реална алтернатива би била да се поеме много висок риск в дълъг съдебен спор, който ще включва финансови и имиджови щети, вероятно без успех. В същото време пострада и бизнесът им. Някои от бившите му партньори вече не се доверяваха напълно на преценката му. Напускането и смъртта на Роберто бяха оставили компанията без етичната основа, която караше предавките да се въртят. Много служители, посветени на Роберто, гледаха Карлос с подозрение или негодование, знаейки за репутацията му на неблагодарен наследник. И въпреки, че имаше модерни идеи, Карлос нямаше бащинската харизма, за да поддържа отбора мотивиран. Резултатите започнаха да падат. Бизнес пресата, която преди това беше толкова склонна да го хвали като обещаващ наследник, започна да повдига въпроси относно неговите лидерски способности. Малки колонии и статии неусетно описваха неблагодарността, която беше показал, и спекулираха дали ще има сили да остане на пазара без подкрепата на Роберто. Репутацията на Карлос, изградена до голяма степен върху солидния имидж на баща му, е разклатена.
В този бурен сценарий Карлос реши да се оттегли за известно време. Той отмени няколко публични изяви, срещи и пътувания. Трябваше да помисля какво наистина искам от живота. Той напусна мезонета си и отиде да прекара няколко седмици в селска къща, която принадлежеше на семейството, но рядко се използваше. Намираше се в покрайнините на планинска верига, заобиколена от гъста растителност. Беше просто място в сравнение с имението или луксозните апартаменти, където живееше, но предлагаше необходимото спокойствие, за да преосмисли пътя си. Първите няколко дни бяха странни. Без партита, без присъствието на ласкатели, без шума и суетата на града, Карлос се оказа изправен пред тишина. Трябваше да се справи с собствената си съвест, измъчван от тръпки на вина. Той спеше лошо, сънуваше кошмари, в които виждаше баща си, отслабнал, молещ за помощ, докато той безразличен обърна гръб. Събуди се стреснат, облян в студена пот, сякаш чу ехото от думите на Роберто. В търсене на малко облегчение, Карлос започна да преглежда стари снимки и дневници, които намери съхранявани в прашни шкафове в селската къща. Там имаше семейни албуми от времето, когато беше малко момче. Снимки на Роберто усмихнат, придружен от покойната си съпруга на разходки по плажа, прости рождени дни. В тези записи нямаше нито лукс, нито дизайнерски етикети, а по-скоро истинско щастие. Той се видя в ръцете на баща си в първия учебен ден, получавайки топла прегръдка. Всичко това го трогна и той няколко пъти се разплака, съжалявайки, че не е ценял тези моменти, докато все още имаше време. Той също така намери старите тетрадки на баща си, където Роберто записваше бизнес идеи и размисли за живота. На една от страниците той прочете нещо, което го разтърси дълбоко. Всичко, което правя, е за любовта на моя син. Той е най-голямото ми богатство. Нека един ден той разбере колко ме е грижа. Тези думи отекнаха в съзнанието на Карлос като смъртоносен удар. Как е могъл да пренебрегне отдадеността на баща си толкова дълго? Къде беше, когато Роберто имаше най-голяма нужда от теб? Въпреки болката, Карлос започна да чувства, че тези ровове в паметта са необходими, за да може да разбере степента на грешките си. Може би беше твърде късно да помоля Роберто за прошка, но все пак можех да почета паметта му по някакъв начин. През следващите дни, между четенето и самотните разходки из къщата, една идея започна да се оформя в ума му. Може би е време да изостави този безполезен начин на живот и да изгради отново наследство, което е по-малко материално и по-човешко, следвайки стъпките на това, което Роберто беше започнал да прави през последната година от живота си. Точно тогава, в един дъждовен следобед, Карлос вдигна телефона и се обади на Мариана. Връзката между двамата винаги е била далечна. Той я виждаше просто като още една от познатите на баща си. Сега обаче тя призна, че един от малкото хора, които подкрепят Роберто в решаващи моменти. Когато обаждането се свърза, Мариана отговори с предпазлив глас. Карлос обясни, че трябва да поговори, че иска да научи повече за филантропската дейност, която Роберто е започнал, и за проектите, които получават средства от дарителския фонд. Изненадана, но готова да помогне, Мариана си уредила среща с него след няколко дни. Те се срещнаха в централата на институция, която приютява деца-сираци, една от първите, получили финансова подкрепа от Роберто. Мястото беше просто, но добре поддържано с стени, боядисани в весели цветове. Когато пристигна, Карлос забеляза, че децата тичат из коридорите, развълнувани, и че вътре цари атмосфера на нежност. Той беше посрещнат от координатора, който му показа няколко стаи и обясни дейностите, предлагани на децата. Мариана го придружаваше, като спомена, че Роберто през последните месеци от живота си е бил очарован от този проект, като го е посещавал редовно, носейки ресурси, и преди всичко е обръщал внимание. Карлос се изправи пред малки любопитни лица, които, като чуха името на Роберто, говореха за него с нежност.
Чичо Роберто беше мил, носеше подаръци и разказваше истории, каза малко момче на около 7 години. Той обеща, че никога няма да ни забрави, добави момиче със сладък поглед. Това предизвика болка в гърдите на Карлос и той продължи мълчаливо по коридорите, размишлявайки колко далеч се бе отдалечил от всичко това. Мариана забеляза емоционалния му стрес и в частна стая обясни по-подробно какво е направил Роберто, за да помогне на институцията – финансиране на ремонти, гарантиране на качествена храна и инвестиране в образованието на децата. Мариана каза още, че бащата на Карлос не просто влага пари, но обича да посещава, да играе с децата и да научава за техните притеснения. Исках да оставя наследство, което е не само финансово, но и емоционално. В този момент Карлос най-накрая осъзна, че има пред себе си пример за човешко същество, което никога не е познавал в дълбочина. Винаги съм смятал, че Роберто е обсебен от работа и пари, но истината беше много по-дълбока. Импулсивно Карлос поиска да посети стаята, където спяха децата. И когато стигна там, забеляза, че двоетажните легла са подредени и семпли. Но сега, благодарение на финансирането на Роберто, всяко дете имаше комплект с подходящи дрехи и обувки. Забеляза малка импровизирана библиотека във ъгъла, също дарена от баща му, пълна с детски книжки. Във всеки малък детайл можеше да се види докосването на ангажимента на Роберто да даде малко достойнство на тези, които имат малко. Карлос изпита смесица от срам и възхищение и за първи път от години искрено искаше да следва стъпките на баща си. Не за да се рекламира, а за да компенсира липсата, която е направил. В края на посещението Карлос се сбогува с координатора и децата, като обеща да се върне. Мариана, която следеше всеки негов жест, видя, че в погледа му има искреност. Не се преструваше на състрадание, изглеждаше наистина трогнат. На паркинга, преди да се разделят, Карлос призна: Мариана, бях неблагодарен на баща си. Тръгнах си, просто исках да се покажа и не видях невероятния мъж, който беше. Сега всичко, което мога да направя, е да се опитам да почета част от това, което той започна. Мога ли да разчитам на теб да ми покажеш какво прави Роберто най-добре? Мариана се усмихна леко. Разбира се, Карлос. Ако наистина искате да поемете този ангажимент с отворено сърце, аз ще бъда тук, за да ви подкрепя. Но знайте, че това не е нещо, което правите от чисто разкаяние. Това е работа, която изисква искрена отдаденост. Карлос с треперещ глас отговори: разбирам. Трябва да се променя не поради вина, а защото е правилно. Баща ми заслужаваше това от мен. Така за Карлос започна нова рутина. Той започна да посещава всяка седмица институциите, които Роберто подкрепяше, да разговаря с мениджъри, доброволци и бенефициенти. Той загърби старите си навици да купонясва и да харчи непосилно, което изненада близките му. Някои егоистични приятели се дистанцираха, защото смятаха, че той е полудял. Въпреки това, онези, които наистина се интересуваха от Карлос, макар и малко, го подкрепиха в прехода. На тези срещи Карлос научи истории за преодоляване. Видя болката и надеждата на тези, които имаха много малко, и най-вече започна да разбира защо Роберто беше толкова развълнуван от тези каузи. Животът му беше посветен на това да даде на Карлос живот на принц, но в крайна сметка той намери повече смисъл в това да помага на непознати да имат малко достоинство. Сякаш бащата бе открил твърде късно, че истинското богатство не е в притежанията, а в любовта и състраданието към другите. Тази промяна в перспективата кара Карлос да реши да започне преструктуриране на собствената си компания. Той се обади на директорите, много от които бяха скептични относно това ново позициониране, и обяви, че би искал да включи програма за социална отговорност във всяка област на дейност. Той говори за инвестиции в образователни проекти, обучение за уязвими млади хора и партньорства с неправителствени организации, които твърдят, че това ще намали печалбите и че има финансови рискове.
Карлос обаче за първи път зае твърда позиция. Това може да намали печалбите в краткосрочен план, но вече не мога да пренебрегвам това, което е наистина важно. Баща ми разбра това много преди мен. Ако не сте съгласни с тази нова визия, можете да си тръгнете. За всеобща изненада само малцина подадоха оставки. Мнозинството, макар и да не разбираше напълно, реши да гласува доверие на новия лидер. В края на краищата имаше известно любопитство да се види каква ще бъде тази трансформация. И с течение на времето те бяха изненадани да видят, че инициативите за социална отговорност започнаха да подобряват имиджа на компанията. Отвориха се нови врати с клиенти и партньори, които ценят хуманитарния ангажимент. Бавно корпорацията се превърна в символ на иновациите не само в технологиите и маркетинга, но и в действията, които промениха живота на много хора. Въпреки тези постижения, Карлос все още чувстваше дълбока празнота в себе си. Можеше да се опита да поправи грешките си, като работи за другите, но нямаше начин да се върне назад във времето и да спаси Роберто. Нощите продължаваха да са трудни. Понякога сънуваше, че приема баща си в дома си, че двамата се прегръщат и си говорят за ежедневието си. Но тогава се събудих, усещайки как реалността тежи като чук. Вече нямаше време за прегръдки. Един следобед, когато посещава старчески дом, който също се е възползвал от средствата на Роберто, Карлос среща мъж, който го разпознава. Този човек в инвалидна количка се приближи и коментира: „Ти си син на господин Роберто, нали? Той дойде тук, за да говори с нас, да изслуша нашите проблеми. Винаги съм носил цветя на жена ми преди да почине. Добър човек. Много съжалявам да го видя да си отива.“ Карлос почувства болка в сърцето си. Не знаех, че Роберто също посещава старчески домове. Той сведе очи и отговори: „Баща ми помогна на много хора. Съжалявам само, че не бях до него, както трябваше да бъда.“ Старецът с нежен поглед хвана ръката на Карлос и каза: „Понякога научаваме стойността на някого едва когато е твърде късно. Но любовта, която баща ви изпитва към вас, продължава да живее тук. Той винаги казваше: „Синът ми е страхотен човек, просто трябва да намери собственото си сърце.“ Не се наказвай толкова, млади човече, почитайте паметта му, като живеете по достоен начин.“ Тези думи заляха Карлос с смесица от облегчение и тъга. Той видя, че дори на това място Роберто е разпространил доброта. И сега хората, които никога не беше срещал, разпознаха закъснелия му опит да се промени. Докато си тръгваше, усети как сълзите се стичат по лицето й, но този път не можа да ги издържи. Той тихо плака, облегнат на колата, опитвайки се да усвои урока, който животът му поднасяше. Следвайки този нов път, Карлос също започва да посещава често компанията, която Роберто е оставил под управлението на доверени директори. Не да приемам авторитарна роля, а да разбирам как работят нещата. Той се стараеше да изучава доклади, да разговаря с оперативни екипи, да разбира модела на управление, който баща му беше приложил. Той беше изненадан да види ефективността и хармонията, които съществуваха между отделите, нещо, което той самият беше объркал преди години с арогантността си. Той призна, че баща му е не само бизнес гений, но и лидер, който цени благосъстоянието на своите служители. С напредването на месеците Карлос премина през процес на дълбока трансформация. Загуби интерес към показване в социалните мрежи, към трупане на излишни стоки. Той прехвърли няколко от луксозните си коли на благотворителни търгове, дарявайки приходите на институциите, на които Роберто държеше толкова много. Той продава имоти, които държи само за статут, инвестирайки средствата в фондове, предназначени за създаване на възможности за обучение и работа на нуждаещи се млади хора. Малко по малко той започна да изпитва странно чувство на вътрешен мир. Сякаш най-накрая привеждаше ценностите си в съответствие с конкретни действия, нещо, което никога преди не беше правил. Отношенията с Мариана също се промениха. Ако преди
те почти не говореха помежду си, сега те станаха близки приятели, довереници. Тя видя в Карлос истинско желание за изкупление и в същото време забеляза болката, която той носеше поради окончателното отсъствие на Роберто. Заедно те започнаха да организират събития за набиране на средства и мотивационни разговори, използвайки влиянието, което Карлос все още имаше в света на бизнеса. Те също така създадоха годишен форум в памет на Роберто, където ръководители, инвеститори и членове на НПО се събраха, за да обсъдят по-приобщаващи и устойчиви бизнес модели. В тези случаи Карлос се качваше на сцената без арогантност и разказваше историята на баща си, как е започнал от нулата, как е работил усилено и как в края на живота си е открил трансформиращата сила на алтруизма. Без да крие сълзите си, Карлос публично призна грешката си и неблагодарността си, но показа, че сега търси да следва друг път. Тази честност в крайна сметка генерира голямо медийно отразяване, но, противно на това, което може да се предположи, не му навреди. Много хора бяха вдъхновени от неговата история за промяна на отношението му и започнаха да го подкрепят в социални и бизнес проекти с положително въздействие. Разбира се, все още имаше и такива, които го критикуваха, че всичко е просто маркетинг за изчистване на собствения му имидж. Но Карлос вече не се интересуваше толкова от мнението на другите. Това, което наистина имаше значение, беше да се знае, че зад кулисите децата получават по-добро образование, възрастните хора получават помощ, а работниците в затруднено положение намират възможности. Чувстваше, че по някакъв начин продължава това, което баща му беше започнал, въпреки че беше твърде късно да се изкупи напълно. Голямото изпитание за неговата промяна дойде, когато получи покана да поеме отново официалния контрол върху технологичния клон на корпорацията, основана от Роберто. Директорите, виждайки резултатите от социалната промяна, вярваха, че Карлос най-накрая е готов да ръководи отговорно. След дълги размисли той прие, но при условие, че въведе множествен съвет за управление, където представители на служители и общности, подкрепяни от компанията, биха могли да имат глас. Това предизвика първоначална изненада, но той обясни: „Баща ми ме научи, че бизнес се прави с хора, а не само с електронни таблици. Искам да се уверя, че тази компания поддържа човешкия характер, който той цени толкова много.“ Решението не беше единодушно, но беше прието. И тогава, в един следобед, белязан с дълбока символика, Карлос влезе в стаята, където преди десетилетия бе видял Роберто да води решаващи срещи, и седна на стола, който някога е принадлежал на баща му. Изпита смесица от гордост и смирение. Спомни си как в миналото е искал това място за себе си просто от амбиция. Сега той беше там за по-голямо призвание – да почита наследството, което баща му бе изградил, опитвайки се да поправи собствените си грешки. Първите няколко седмици бяха белязани от пълно потапяне в ежедневните дейности на компанията. Карлос разговаря с отдела за човешки ресурси за създаване на програми за обучение за млади хора в риск, предлагащи стажове и възможности за работа. Той предложи намаляване на някои изпълнителни бонуси, за да се пренасочат част от средствата към вътрешни образователни проекти в полза на децата на служителите. Това беше културен шок, но изненадващо мотивацията на екипа нарасна. Финансовите резултати също започнаха да се подобряват, тъй като компанията започна да се възприема като еталон за социална отговорност в сектора. Това привлече международни партньорства, включително фондове, заинтересовани да инвестират в компании с социално въздействие. По това време наближаваше 1 година от смъртта на Роберто. Карлос реши, че ще отдаде специална почит на баща си.
Той организира събитие в имението на Хълма, което вече не използва за показност, като покани бивши служители, стари директори, партньори, приятели и бенефициенти на всички институции, поддържани от Роберто. Целта беше да се отбележи паметта на основателя, да се признае какво е направил за толкова много хора и да се запознае света с новия път, по който компанията поема. Когато денят настъпи, имението беше изпълнено с енергия, напълно различна от преди. Вместо повърхностни знаменитости имаше усмихнати деца, благодарни възрастни хора, доброволци и професионалисти, вдъхновени от каузата. В залите, запазени преди за показни партита, вече се виждаха щандове, на които всяка институция показваше своите постижения и бъдещи проекти. Декорът смесва снимки на Роберто на различни етапи от живота му, показващи скромния му път към това да стане магнат и по-късно участието му в филантропски дейности. Карлос откри събитието с емоционална реч. Той говореше без да чете бележки, гледайки хората в очите. Днес се навършва 1 година без баща ми Роберто сред нас. Но също така празнуваме всичко, което той представлява. Той изгради империя, но преди всичко откри, че най-голямото богатство е да споделиш това, което имаш с нуждаещите се. Беше ми трудно да разбера това. Бях неблагодарна, отдалечих се от него. Осъзнах огромността на стореното от него, едва когато беше твърде късно да се извиня лично. Но животът ми даде шанс да следвам пътя, който ми показа. Няма да мога да компенсирам загубеното на лично ниво, но искам да го почета, като помогна на всички вас да растете и просперирате. Както баща ми винаги е казвал, ценността на един човек не е в това колко пари прави, а в това колко живота е променил. Благодаря ти, татко, за всичко. Липсваш ми всеки ден. Когато свърши, Карлос не можа да сдържи сълзите си. И не беше единственият преместен. Мнозина ръкопляскаха и в този момент се усети, че по някакъв начин Роберто присъства. Ако през живота си не беше успял да стане свидетел на промяната на сина си, сега сякаш наследството му беше увековечено в сърцата на всички там. Мариана се приближи до Карлос и го прегърна искрено. Той й благодари, че му е помогнала да разбере какво е наистина важно. След словото залите завладяха културна програма с музикални изпълнения на деца и младежи, бенефициенти по проектите. Някои възрастни хора се качиха на сцената, за да разкажат как Роберто им е дал внимание и надежда. Истории за преодоляване и благодарност изкачаха на всеки ъгъл и Карлос вървеше сред хората, слушаше, усмихваше се, приветстваше. Това беше събитието, което никога не си е представил да направи, но сега изглеждаше като единственият начин да почете паметта на баща си. На следващия ден няколко доклада и публикации в социалните медии похвалиха инициативата, подчертавайки еволюцията на Карлос като лидер и индивид. Някои се съмняваха дали това е просто маркетинг, но за повечето беше ясно, че във всеки жест има искреност. Най-престижното бизнес писание в страната съдържа фразата «Наследникът, който преоткри себе си на корицата си». И Карлос, когато беше разпитан, просто каза, че не го интересуват титли или етикети, че целта му е да продължи напред това, което баща му го е научил. Седмици по-късно Карлос прие в офиса си един от адвокатите, които се занимаваха с даренията в завещанието на Роберто. Адвокатът каза, че все още има някои висящи въпроси, особено по отношение на стар имот, който Роберто е запазил на свое име и който не е включен в първоначалните разпоредби. Беше малка къща в квартала, където Роберто беше израснал. Карлос реши сам да отиде и да види мястото, тъй като никога не беше чувал за него. Пристигайки там, той намери проста къща, почти в руини, с малка, запусната градина. Той говори с някои съседи, които казаха, че Роберто е имал емоционална връзка с това място, тъй като там е прекарал детството си. По някакъв начин Роберто никога не е искал да го продаде или реновира,
предпочитайки да го запази такъв какъвто беше, може би като паметник на скромния му произход. Карлос влезе в това, което беше останало от къщата, и видя олющени стени и стари мебели, покрити с прах. Там намерил дървено сандъче, заключено, но без особени затруднения разбил катинара. Вътре в багажника имаше още по-стари фотоалбуми, писма от починали роднини и сред тях писмо, което Роберто бе написал, когато беше на малко повече от 20 години. В това писмо, адресирано до никого конкретно, Роберто говори за мечтите си, за това как иска да създаде семейство и да даде на сина си всичко, което никога не е имал. Той каза: "Надявам се, че един ден синът ми ще се гордее с мен и че мога да бъда нещо повече от доставчик за него. Искам да бъда приятел, спътник в пътуването." Карлос завърши четенето с сълзи на очи. Това беше доказателство, че любовта на Роберто към него е съществувала много преди да се роди. Любов, която е продължила десетилетия, преодоляла е бури, но не е била разбрана в подходящия момент. Той напусна къщата с натежало сърце, но с обновена яснота на целта. Сега всичко, което му оставаше, беше да почете паметта на баща, който винаги го е обичал безусловно. Малко по малко Карлос става символ на трансформация не само в самата компания, но и на целия пазар. Неговите инициативи за социално въздействие получиха подкрепа и самият той стана лектор на няколко събития. Той разказа историята си, без да крие грешките си, разкривайки тежкия урок на неблагодарност, който беше научил. Хора от различни сектори започнаха да почитат не само паметта на Роберто, но и смелостта на Карлос да признае грешката си и да обърне нещата. През следващите години компанията, основана от Роберто, достига глобален стандарт, балансирайки печалбата и социалната отговорност. Карлос ръководеше операциите, но имаше за цел да поддържа близък контакт с служителите и подкрепяните общности. Беше станало обичайно да го виждаме на благотворителни събития, облечен в прости дрехи, разговарящ с хората като с равен. Най-после бе спечелил уважението, което преди се опитваше да купи с показност. Споменът за Роберто беше съхранен и в институт, кръстен на него, изцяло посветен на образованието на деца и младежи с ниски доходи. Там се предлагаха курсове по програмиране, роботика и предприемачество, винаги с пълни стипендии за тези, които не можеха да си позволят разходите. Карлос участва активно в борда на института, като гарантира, че наследството на баща му достига все по-далеч. И на всяка церемония по дипломирането той се чувстваше така. Сякаш може по някакъв начин да сподели с Роберто радостта от трансформирането на живота. Въпреки че беше превърнал болката си в действие, Карлос не спираше да му липсва баща му. В специални дни, като рождения ден на Роберто или семейни годишнини, той посещаваше гроба му, за да остави цветя и да разговаря с него в тишина. Не беше необичайно да бъде видян да седи там, понякога да чете стара бизнес книга или просто да съзерцава хоризонта, размишлявайки върху това как всичко би могло да бъде различно, ако беше оценил Роберто в живота. Беше непрекъснат траур, но намери някакъв смисъл в мисията да прави добро, която баща му беше започнал. С течение на времето Карлос написва автобиографична книга, озаглавена "Цената на неблагодарността – пътуването на наследника в търсене на изкупление". В него той разказва подробно цялото си пътуване, привилегированото си детство, младежката си арогантност, студенината, с която се е отнасял към баща си, шока от загубата му и накрая пробуждането му за нов начин на живот. Книгата се превърна в бестселър не само в света на бизнеса, но и сред обикновените читатели, които бяха трогнати от истинската история на един син, който осъзна стойността на бащината любов едва когато беше твърде късно. Стана обичайно младите предприемачи да търсят Карлос за бизнес и житейски съвет. И вместо да говори само за печалби и пазарни стратегии, той подчерта колко е важно да се оценяват хората,
да се проявява съпричастност, да се помни, че зад всяка търговска сделка стоят човешки същества с мечти и болка. Мнозина напуснаха такива разговори с различна гледна точка за това какво означава да си лидер. Веднъж, на международна конференция за компании с социално въздействие, Карлос получи овации, когато завърши речта си, като разказа кратка история. Последният разговор, който почти имаше с Роберто. Онази, в която баща му го беше помолил със слаб глас само за малко внимание и грижи, а той отказа. Тишината, която надвисна в залата, беше трогателна. Когато той завърши, като каза, че този момент никога няма да излезе от ума му, тъй като това е най-голямата му грешка, публиката избухна в аплодисменти. Някои плакаха, осъзнавайки, че са получили ценен урок за човечеството. Така цикълът беше завършен. Ако от една страна Роберто си отиде без да получи любовта, за която толкова копнееше, от друга страна неговата жертва не беше напразна. Той вложи в сърцето на сина си увереността, че животът без обич не струва, че парите без съпричастност са празни. И макар и с закъснение, това семе избуява, превръщайки Карлос в човек, който най-накрая разбира истинското значение на думата наследство. В по-късните си години, по-възрастен и с побеляла коса, Карлос все още управляваше бизнес империята, но се стараеше да поддържа проста рутина. Спахте ли в старото имение? Рядко. Бих предпочел да остана в по-малка къща или дори да пътувам до общности, следвайки социални проекти. Той основава програма за стипендии на името на Роберто за млади хора с ниски доходи, които мечтаят да посетят най-добрите университети. И винаги, когато присъствах на дипломирането, усещах дъх на радост, когато виждах тези млади хора да се качват на сцената, получавайки дипломата, която представляваше нов живот. На едно от тези дипломи един млад мъж се приближи до него, трогнат, благодари му. Ти ми дадеш шанс, който никога не бих имал, и знам, че е вдъхновен от баща ви, така че благодаря на сър и на вашия Роберто, където и да е той. Карлос се усмихна, стисна ръката на момчето и тихо отговори: благодаря ви, че ми позволихте да бъда част от вашата история. Баща ми би бил много горд днес. В този момент усети лек ветрец да докосва лицето му и за миг му се стори, че усеща присъствието на Роберто. Сякаш баща му потвърждаваше, че най-накрая синът му е намерил правилния път. Така завършва пътуването на един милионер, който по трудния начин е научил, че неблагодарността може да разруши ценни връзки. Карлос най-накрая разбра, че всичките пари на света не са достатъчни, за да се купи изгубената любов. Но като призна грешката си и се посвети на по-велика кауза, той трансформира болката си в уроци. Историята, започнала с безусловна бащинска преданост и завършила с болезнена раздяла, се издигна от пепелта, показвайки, че наследството на един добър човек може да изкупи и най-коравото сърце. Може би Роберто никога не е чул извинението на Карлос, но във всяка алтруистична постъпка на сина му сякаш имаше мълчалива прошка на баща, който дълбоко в себе си винаги е вярвал, че истинската любов в крайна сметка ще надделее,